Първо звъниме на 112. Сега аз четох коментарите ви. При предишния случай, преди аз да заговоря човека и да разбера, че е измамник, няма как веднага да видиш човек и да звъниш на 112. Разкарването на полиция също търпи някакво наказание, а и представете си да събираше реално за дете. В каква позиция щях да бъда поставен? Така че първо звъниме на 112. Здравейте, намирам се на Цар Борис III и Никола Петков. Това е околовръстното, кръстовището. Тук има измамник, който събира с кутия за болно дете. От същата престъпна група, преди няколко дена се обаждах на 112. В Красна поляна беше. По същия начин облечен със същата кутия човек и избяга. Може да проверите. Моля ви да бъде изпратен екип на полицията да бъде арестуван. Може да проверите, че съм се обаждал. Ромски произход ли? Черен е, от ромски произход е. Този, който предишния беше, говореше на руско-румънски. Баджа му беше Молдова, но са облечени с едни и същи тениски, принтирани с деца. Бадж от Молдова, кутията е прозрачна на корема с каишка през врата. Абсолютно идентичен. Добре. Бяла тениска. Екип на полиция. Мога ли да разчитам, че ще дойде полиция? Аз стоя тук, няма да мръдна, защото... Предавам го към полицията, така че като видите патрула, обозначете се и обяснете. Да, може ли патрула там да също да добавите малко по-дискретно да не избяга? Смисъл да полицията, предполагам, знае как да действа, нали? Че го изпуснахме веднъж, това искам да кажа. Като видите патрула, помахайте, обяснете му, покажете човека. Да, добре, окей, разбрах. Добре, очаквам, айде да не ви губя. Казвате вие, кой да ви търси? Петров. Кой да търси? Петров, имате ми телефона, има го и предишния разговор във вашия архив, така че чакам тук. Това е, приятели. Обадих се на 112 и чакаме екипа. Приятели, стоиме и чакаме полицията. Да си стане регламентиран истински арест. Тази 112 ме пита дали е от ромски произход, дали е черен. Какво значение има? Направо да идват да го прибират. Черен ли е, розов ли е? Къде е тази полиция? Здравейте, преди малко се обаждах тук за кръстовището на околовръстното и Цар Борис III, че има измамник, който събира пари на кръстовището. И вече чакам... Полицията веднага се обърне по случая. Колко време да ги изчакам? Защото той в един момент ще усети, че нещо се... Ще ви свържа с дежурния време да ви бъде. Можем ли да очакваме в някакво нормално време да се появи полиция по принцип? Само да секунда да ви свържа с дежурния. Да, благодаря. Говорих с дежурния на 6 района, казаха, че има 2-6 икономики, какво ще отидем. Какво не ви разбрах? Прощавайте, че е шумно. Дежурна оператора 112, току-що разговарях с 6 района, казаха, че са запознати с вашия случай, че пътува ще отидем на място. Ама пътуват ли насам? Защото ако някога за през деня имат предвид, няма смисъл да стоя като цяло. Казаха, че ще бъде изпратен като конкретно време, не са ми казали. Ясно. Добре, окей. Стоя и ги чакам. Разбрах. Ето виждате, 2 позвъняване на 112 и нищо. Тоест, то може да е за до вечера нещо. Сега някаква кутия, какво толкова? Къде е този патрул? Често. Вие как смятате, че може някой необезпокояван от полицията в най-големия град в европейска столица да събира пари? Не обичам конспирации и да казвам, че полицията е замесена във всичко, но ако пък полицията не знае, не вижда и е изненадана, това е още по-лошо от това, че знае и е замесена. Това означава, че тя абсолютно чеп за зелен става от нея. Ние гражданите виждаме
Залавяме, гониме, не винаги залавяме, изпускаме, но тя не е. И това е тази полиция. Очаквам полицията да се появи, а дали ще се появи, един Господ знае. Той патрул къде е? Той в момента този патрул може да е някъде нещо да пише, да е станало някакво престъпление. Знаете ли кога ще каже дайте по-бързо, че има един с кутия за дарени? Точно никога. Аз въобще не виждам как, ако нещо ми се наложи, бързо набирам 112 и да разчитаме, виждате. За това време сте в кофата за буклук вече. Приятели, много лесно е, когато си пише коментар. Това е един от чаровете на коментарите, да даваш кое, как и защо, но на терен е съвсем различно. Ето, виждате, полицията не си мърда пръста. Сега аз в момента стоя, защото се очаква в някакво нормално време да дойде, ама дайте дефиниция за нормално и за полицията. То може да е 3 минути, 30, 3 часа. И въобще да не дойде. Знаете ли колко случаи има въобще не идва, защото това не е нещо спешност, някаква невероятна. Да, то с кутията ще събере още 50-100 лева и ще си тръгне, като му мръзне. За полицията няма някаква гражданска драма. Като чувам някаква кола да идва отдолу, се надявам се да видя бялата кола с сини надписи, но тя така и не идва. И после се сърдат защо нямаме уважение на полицията и защо не вярваме, че има реална полиция. Ей за това. Ей за това. Защото ти реално на територията на този град, тук е сравнително голяма пътна артерия, ако не се появи полиция, престъпниците знаят, че въобще няма полиция. Или като мине някоя патрулка и му каже, какво правиш тук, бе, кой ти е разрешил, и той фърли някакви пари. Това е. Въобще не ми пука, че ги обвинявам. Те са плъзнали с цяла София неуспокоявани, аз отивам при тях като все едно аз съм закона и полицията. А къде е истинския закон и полицията, питам аз. Представете си, ако за нещо ви трябва важно, ако са ви ограбили или нещо, сте се затворили някъде и някой блъска иска да влезе или... Ще има дежурните оправдания. Нямаме хора, нямаме коли. Какво имате? Айде, задействайте се, като нямате, купете. Малко ли пари се дават? Да очакваме, като се звънне на 112 в някакво нормално време да дойде кола. Ей, затова в цялата държава и тук в нашия град, столицата, ни танцуват на главата всякакви от най-долните измекяри дребни престъпници до най-големите мафиоти. Защото народът е докаран до глас в пустиня. Нито може да звъннеш, нито нищо. Някой да отреагира, веднага да дойде нещо, някой да се стресне, че идва полиция, че е направил грешка, че то дали от 6. Има ли шанс? Има ли шанс да е от 6? Пуснаха уж бурканите. Сега дали са тука, дали са за тука. И ги извикаха някъде.